Наричат ме динамит, на който не му трябва кибрид. Просто съм си хибрид, на бързоти не съм набит. Освен ако не е свит, тогава го брой за изкрито. Мръзнаха ми последните 17 години. Израснах в едно студио с 150 чувала с рими. С зуми рисувам картини, без запознавам инструментите. По-стар от континентите, храня се от контингентите. Помня моментите, когато сам вървях. Когато другите си почиваха, аз просто не спях. Те спираха, аз вървях, те палаха, аз стоях прав. Просто отворих кутията и тогава се случи магията. Научих за първокачествения хип-хоп и бях осъден на скитане и страхове до живот. Останах истински, лирически, първо удрям психически. През ушите ставаш болен венерически. Бачкам труд физически, с вокали магически. Причинявам на мозъка ти тотални отклонения. Думите ми нямат сравнение, с отвъд лимитни умения. Правя постижения, но не за да печеля уважение. Фащаш ли смисъла или фащаш нещо друго? 21 век нарекоха ме рапето чудо. С изражение грубо, сърцето пак бие лудо. Римите са ми водо, викай ми магиосника. Попълни ли въпросника, да ти кажа какъв си точно. Аз съм такъв нарочно, родя се с името си. По пътя прав вървя с едно стила си и летя над града си. Приятно ми е Радослав, майка ми ме роди силен и здрав. Влизам с лакът и с прав, ще захапиш моя ръкав. Нищо че съм с къс, ще гледаш само единствено средния пръст. Чакам единствено светлината в тунела, кача дело в панела. По листа просто не мисля, пиша, макар нагазил в киша. Мъртвеца ми чува и даже започва да диша. Но съм длъжен да продължавам нататък, пътя мине никак кратък, запомни. Важното е да си първия, не остатък. Ало, първо бирите купили и червия стъпчили. Нека да се гърчи, кът не знае кой да гърби. Шибаняците са мъртви, люти няма да ги търпи.